Добре! Ето и класирането за младша възраст. На първо място, за първа година участва в младша възраст Няголов колезачен клуб Бургас от спортното училище Юрий Гагарин. На второ място, Румен Ковачев. На трето място, Адриан Беев от Цар Симеон Пловдив. Румен Ковачев от отборът на Бургас също. Двама състезатели от Бургас на първо и второ. И Адриан Беев от Цар Симеон Пловдив на трето място. Айде!